Здравейте! Вие сте с редовната емисия на училищната телевизия Тин ТВ на Средно училище Свети Климент Охридски. И с нас Надя Таскова и Ана Мишиморова от 6-ти клас. Днес в емисията ни продължаваме с рубриката Вдъхновителите на гимназията. Ще ви представим едно от най-младите лица на нашето училище, което ще играе много важна роля в следващите ни учебни години. Здравейте! Здравейте, момичета! Моля, представете се. Здравейте отново! Добре дошли в моя кабинет. Аз се казвам София Павлова. Учител съм по английски език. Тук в Свети Климент Охридски. Не от дълго съм учител, за мое огромно съжаление. Имам две малки дечица на 6 и на 2 години и имам огромното удоволствие да преподавам на едни по-големи деца от 2 до 7 клас. Казвам деца, защото не се обиждате. Вие сте деца на своите родители и се старая в работата си да прилагам методите, които прилагам вкъщи към моите деца. Методите на възпитание на предвид. Така че... Вие сте млад човек. Защо избрахте да сте учител? Да, млад човек съм. Дори смятам, че доста съм позакъсняла да стана учител. Аз съм на 33 години и едва от 2 години съм в сферата на образованието, както казах по-рано, за мое съжаление. След като завърших бакалавърската система, бях на английски език и технология, се ориентирах към съвсем различна сфера, управление на човешките ресурси, но винаги на 15 септември съм се чувствала по по-различен начин и съм знаела, че един ден ще стана учител. Сега, връщайки се назад в това време, се замислям защо не съм станала на 20 години, например на 24 години след бакалавърското си образование учител, ами може би трябва да е сега, когато съм вече родител, когато имам 2 деца, когато аз самата възпитавам вкъщи моите деца, може би сега по-добре мога да разбера вас, ученици. Кой е най-важният урок до сега, който сте научили в живота си? Добър въпрос. Най-важният урок. Знаете ли какво се научих напоследък и то по трудния начин? Да се отказвам. Може би ще ви прозвучи странно, защото са ви казали, чули сте да сега никога не се отказва, но научих се да се отказвам там, където трябва. Да не влагам твърде много усилия, мисли, сили за битка, която трябва да бъде загубена. Не всички битки трябва да бъдат спечелени и на това се уча по трудния начин. Смятам, че почти съм се научила къде да спра, да дам крачка назад и кога да продължа. Също така се уча, казвам уча, защото смятам, че човек, докато е жив, се учи. И аз и като родител, и като майка, и като учител съм длъжна да се развивам, за да съм максимално полезна. Уча се на това, че е по-добре да си щастлив, отколкото да си прав. Благодарим ви. Какви качества трябва да притежава учителя? Какви качества трябва да притежава? Вие ще кажете какви качества трябва да притежава, но бих казала, един учител трябва при нас да бъде човек. Да бъде добър човек, защото добрият човек притежава една такава харизма, която може да запали другите след себе си. Учителят е вечният и съвременен инфлуенсър. Това е доста нашумяла дума, инфлуенсъри. Да, те са хора, които събират последователи, влияят на някого. Ето това сме ние учителите. Ние сме хората, които ви влияят по добрия начин. Сигурно се надявам да го приемате и вие така. Аз обичам да влияя на хората около мен, на учениците си по добрия начин, на толкова добро да ги науча. За мен ще е огромна чест. Телефон или книга? Обичате ли да четете? Да, много обичам да чета. Страшно много обичам да чета, но за съжаление напоследък нямам това време да чета литература различно от уроците, защото, както споменах, имам 2 деца
Също така споменах по-рано, че съм едва от 2 години учител. Това знаете ли какво означава? Това означава, че аз 2 пъти по-усърдно се подготвям за уроците си, защото нямам опит, но имам желание за работа, имам мотивация, имам хъс, имам всичко това, което ми кара да работя повече и съм все по-подготвена и подготвена. И всичко това ми изяжда от личното време за книга, но нищо се, някога ще му дойде времето, имаме почивки, летни почивки, коледни ваканции, така че тогава е момент. Какво обичате да правите през свободното си време? Обичам да правя. Хората, които ме познават, знаят, че аз съм изключително активна личност. Обичам да тичам, ходя на маратони, обичам природата, обичам да се катеря по планини. Обичам да прекарам време с семейството си. Това малко клише, но наистина е така. Обичам да кампингувам на палатки. Какво друго обичам да правя? Да, обичам да спортувам. Това съм аз. Една цветна, спортна личност. Кое е най-важното нещо, на което искате да научите учениците си? Най-важното са много неща. Докато изключим английски език, защото съм учител по английски, искам да ги науча първо да са добри. Те, виждайки примера пред себе си, ще се повлияят поне малко от това. Може би ще поемат по правилната посока и пък ние, учителите и родителите ви, ще ви помогнем по най-добър начин да хванете най-добрия път за вас самите. Тук съм го написала дори Dream Big and Work Hard, но това бих искал да ги науча, да мечтая, защото мечтите и въображението, това са много хубаво нещо. Това ви открива голям кръгозор, защото вие мечтайки ще си набелязвате и цели, но пък трябва да работите здраво, за да ги изпълните тези цели. И това мечтайте. Също така искам да пожелая на всички мои ученици да си вярват, че са ценни. Връщам се така към вас. Искам и на вас да кажа, вие сте много ценни, много важни, имате глас. Този процес не може да... Училището, образованието не може да съществува без вас, учениците. Трябва да работим заедно, и учителите, вие, учениците и вашите родители, за да имаме успех, за да станете добри и успешни хора в бъдеще. Благодаря. Уважаеми зрители, госпожа Елин Павлова е едно от младите лица на нашето училище, което ще има много важна роля в следващата учебна година. Тя ще бъде класен ръководител на 5-ти клас. Както виждате, много са изпитанията пред нея, но тя е уверена, че ще даде цялата си обич на своите ученици. Желаем ви успех! Благодарим и на вас. Следете и следващите ни емисии, защото ще ви запознаем с още много лица на гимназията. До следващата емисия.